when I bow down to pray, I try to make the worst seem better. Lord, show me the way to cut through all his worn out leather. I've got 100 million reasons to walk away. Maybe I just need one good one to stay. Съществена част от живота ми, тъй като бяхме 6 човека в началото, сега сме 24 човека, имаме жени, има момчета, наистина това е спорта, който променя живота на хората, както виждате, той е врата за много момчета. Има хора, които освен баскетбол, които ни рад, няма да бъдат от брата, което е жалко, но като цяло това е наш успех, че се развиваме. Има национален отбор, има вече това отбор в София, което бъде в България. Голям и успешен проект. Баскетболът е за мен на първо време страст, страхотно забавление и страхотно бягане от коловоза в живота и много се радвам, че започнах тук да тренирам. Това е за мен баскетбол. За мен баскетболът е семейството, с което играем. За мен баскетболът, специално баскетбол на таблички, е една различна реалност, различна от ежедневието ми. Баскетбол ми дава много по-различна гледна точка на живота. Съсредоточавам се хем в спорта да добия някакви по-добри умения, хем ме държи по-жизнено. За мен работата ми с хора с двигателен дефицит е едно огромно удоволствие, защото това, което виждам всеки ден на тренировка и прекрасни хора, които ми дават пример как съм аз да бъда по-добър човек. За мен баскетбол в началото беше просто интерес да видя. За мен баскетбол в началото беше просто интерес. Поканиха ме, исках да видя какво е. И 7-8 години по-късно вече е много голяма част от живота ми. Като второ семейство направил си второ много голямо семейство. За мен е това. За мен баскетбол е забавление и разнообразие в силното ежедневие. Баскетбол е забавление и социален контакт за хората в нашето положение, които нямат възможност да излизат навън. И е приятно с познати и приятели да играеш. За мен спортът е здраве, сила и емоция. Смятам, че доста се сработихме с момчетата и като цяло баскетбол е за мен ежедневие. Само с това се занимавам от сутрин до вечер. Съответно те станаха част от моето ежедневие и смятам, че работиме добре и се справяме добре. За мен баскетбол е свобода. Когато играя баскетбол, забравям за всички проблеми, които имам в ежедневието и всичко става настрани, докато съм в играта. Какво е за мен баскетбол? Емоция, семейство, приятели, разговаряне, състезание, предизвикателство, провокация и преди всичко възможност отново да бъда част от нещо, за което не съм предполагал, че бих могъл да бъда. А то имаме част от един екип, от един непомерен колектив, с който човек може да бъде себе си, отново да бъде пълноценен. Тоест, благодаря. За мен баскетбол е моята любов, моят живот и моето семейство. Чао! Спортът за мен е живот, още от малък. Отбора вече е като собствени деца от 10 години. Имам и син тук, така че много свързан с отбора. She'll be the good.
good one. And why don't you? Ще споделя нещо, което не съм казвал на никого. За 10 години работа с тия момчета, аз разбрах, че те промениха характера ми. Те ме научиха да не се оплаквам. Те ме научиха да приемам нещата такива, каквито са, да ги преодолявам и да вървя напред. You stay.